Чудиш ли се защо толкова много добавки на пазара просто не работят? Проблемът често не е в самата добавка, в евтините формули или ниските дози, които масовите марки използват за повече печалба. Ето истината в прав текст. Магнезият е абсолютен фаворит, но масово продаваният оксид е пари на вятъра. Трябва ти магнезия без глицинат. Това е формата, която тялото ти реално усвоява за дълбок сън и възстановяване. Колагенът работи чудесно за стави и сухожилия, но само ако е хидролизиран. Течните дозички са абсолютния връх за бързо усвояване, но не се подвеждай само по красивата опаковка. Винаги чети етикета за реалното количество колаген в една доза и точният му вид, за да си сигурен, че инвестираш в нещо, което наистина работи. Мултивитамините са една важна част от суплементацията, но повечето формули на пазара имат от всичко по малко и накрая нищо. Търси формула, реални високи дозировки, които подкрепят дефицитите. Омега-3 е течното злато, но има една уловка. На етикета трябва да пише триглицеридна формула. Другото е компромис. Цинк и витамин D3 са твоята база за висок тестостерон и имунитет, но пак само ако са правилната формула, като цинков пиколинат и витамин D в комбинация с витамин К. А вълшебните детокс чайове, те са чист маркетинг. Ние в King Shop не продаваме празни обещания. Подбрали сме само форми и съставки, които реално работят за твоето тяло. Ако искаш още полезни съвети, последвай ме.